Главният съдия Петър Доровски дава сигнал в този момент. Втора минута от началото на двоя, резултатът е 0-0. Чакаме центрирането. Сега казах ви от дясно на вратата на Дунав Русе ще бъде това центриране. Факт е то вече надалеч на града. Там се опита централен защитник Сърджо Лукин. Играе, но пък и след това Нара играе с нея. Нара пуска пък към Хян Деса, който връща на Веско Мига. Главният съдия прохаска стопката. Той към Александър Александров. Центриране на Александров от дясно. Хян Деса стигна и до него топката. Той овладя. Връща отново към Веска на Аниета. Аниета към Хян Деса. Хян Деса шутира. Добре, като удар, но не е на Дунав Русе. Ето го този удар на Хян Деса. Перуанецът реши да заходи малко към наказателно поле. Ако държат, не че има някакво, кой знае какво превъзходство на Левски, може би само във владеенето на топката. Пас напред. Какво сега ще направи Хян Деса? Преодоля тук добре противник в създата. След това намира и, който е с 14 номер. Той е към Хян Деса, който пък е с 11 номер. Хян Деса ще успее ли да центрира? Преодолява там играч на Дунав. След това центрира, но играч от линията. Изтегли се и към тъча Хян Деса. Хян Деса реши да върне на Пиргов. За половината на Дунав. Играе с нея и продължава да играе от по левия фланг. Хян Деса избита му е в тъч, което ме навежда мисълта. Ти Спас Георгиев не успя да играе. Сега шут отдалечна. Какъв шут на Роман Прохаска в тази 23-та минута. Прохаска шутира над 30 метра. Много силен шут. Сега продължава атаката на Левски. Там ще има ли дуспа? Да, дуспа. Дуспа за нарушение срещу Хян Деса в тази 23-та минута. Хян Деса на хуф наказателно поле бе фаулиран и Петър Доровски категорично съди дуспа в тази 23-та минута. Малко по-късно може би ще видим и повторение на шута на Прохаска. Сега виждате влизането на Хян Деса и фаулирането му. Дуспа в полза на Левски. 23-та минута. Номер 10. Венцислав Христов срещу вратаря Станислав Антонов. Сигнал на Доровски. Венци Христов се засилва. Засилва се Венци Христов. Щата да бъде 0-0. Левски с топката. Хян Деса тук се върна в централния кръг на терена. Нията след това разигра с Хян Деса. Стига до Веско, мине в топката. Той на Нията. Нията търси Хян Деса. Не успя обаче добре да прецени пас. Пуска в ляво от себе си към Аниета, който сега търси, но сгреши с паса и възможно сега не Хян Деса успя да си отнер. Джереми Денуар намира Веско. Не, това е Хян Деса. Той е добре през второто по време. Атака сега за Левски. Отляво ще бъде тази атака. Не, тук Хян Деса се нацени леко. Излезе в аут. Смяна на вратарите ще има в Доровски да даде сигнал. Ще центрира. Не, някакво изучено положение. Пак към Хян Деса, който сега вече ще центрира. И тук вече край на това първо.